С екипа на Create Studio снимахме реклама за телевизията в колаборация с агенция Direct Media Crest и нашите партньори от студиото за виртуална продукция Pixelor. Проектът беше предизвикателство, тъй като включваше актьор, папагал и огромен екран, на който се визуализираше виртуалната среда. Разбира се, нашата работа беше да направим така, че всичко това да изглежда добре и да бъде реалистично. Днес ще ви покажа как го направихме. Концепцията за рекламата е на Direct Media Crest. Те ни предоставиха сториборда, по който работихме. Преди да започнем с снимането, трябваше предварително да уредим неща като кастинг за актьор, voice-over, гардероб и да намерим съответно папагал, който да е голям, красив и зелен. Цялата визуална концепция на рекламата предвиждаше минималистичен фон, който да не привлича много внимание и силна комуникация на бранда през цвета на папагала и облеклото на актьор. Затова трябваше да намерим папагал с цвят близък до зеленото на бранда и съответно зелен пуловер за актьора, което също не беше лесно. Явно оцелихме сезона, в който зелените пуловери не са на мода. Преди същинския снимачен ден предпочетох да направим едно пробно снимане в студиото, за да съм сигурен, че технически всичко е изрядно и снимачният ден ще протече гладко с минимален брой непредвидени ситуации. В този ден в студиото бяхме само аз, осветителя, с който работихме по този проект, Тома, и 3D специалистът от екипа на Pixelor, Костадин. Собствениците на папагала, Соломон, с който избрахме да работим, предложиха да го донесат за няколко часа и по време на пробното снимане, който в последствие се оказа много добра идея, защото това му помогна да се запознае с място, с атмосферата и беше доста по-отпуснат на следващия ден. Виртуалната продукция е технология, която значително улеснява снимането на видео, но в действителност процес се състои от много движещи се елементи и всички те трябва да работят в синхрон. За конкретния проект бяхме планирали както статични кадри, така и кадри, които включват движение на камерата. Някои от техническите особености, които трябва прецизно да контролираме, са синхрон на позицията на камерата спрямо виртуалната камера в Unreal Engine. Балансът на бялото на камерата трябва да съвпада с този на екрана, с този на виртуалната среда. Също важи за осветеността и контраста. Има и още куп подобни дреболи, за които трябва да мислим и да контролираме, за да постигнем максимално реалистичен резултат. След като заснехме пробно всички кадри, завършихме подготовката с поставяне на маркери, които отбелязват точните позиции на камерата и актьорите за всеки един от кадрите. Оставихме вече построеното осветление и се пребрахме в нашето студио, за да монтираме пробно видео, което изпратихме на клиента за одобрение и обратна връзка. След като минахме целият този процес, вече знаехме какво да очакваме по време на заснемането. Вече с готов сет и план за действие посрещахме актьора, папагала, колегите от агенция Крес и ги запознахме с процеса. Детайлно обсъдихме всички кадри с актьора и се захванахме за работа. Грим, гардероб и започнахме да снимаме първите кадри с актьора. След това снимахме общия кадър с актьора и папагала и накрая останаха самостоятелните кадри на папагала. Тя поставих за накрая, защото работата с животни е специфична, понякога може да отнеме доста време, за да получим необходимите резултати. За щастие Соломон ни съдействаше, пък и вече беше доста отпуснат. След като имах всички необходими кадри за рекламата, оставих Георги, един от фотографите на Create Studios, да направи няколко снимки на папагала, които ще се използват с рекламни цели. Геломиртол. Не оставяй кашлицата да се повтаря. Геломиртол Форте. Натурален комплекс с етерични масла от евкалипт, лимон, сладък портокал и мирта, който втечнява секрета и изчиства дихателните пътища. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 10 години. Преди употреба прочетете листовката. А при дразнене в гърлото, суха кашлица и пресипна уст, опитай Гело Ревойс. Ревойс.